Сега, като вече сме с необходимата защитна екипировка, можем да започнем с тестването. Така, здравейте отново. Ето това е машинката. Както виждате, съпоставена с моята ръка не е особено голяма. Това е част от завета, така да се каже, на Еко. А именно те винаги са били иноватори. Това е най-леката, и го казвам с ръка на сърцето, най-леката и най-мощната за размерите си кастрачка в света. И тя е създадена от Еко. Това е японска фирма, която... Да, бомбардират ни вече. Да, хеликоптер, да. Така. Започваме по същество. Плюсовете. Изключително лека. 2,3 кг празна. Без шина и верига. Като това позволява работа с една ръка всеки ден през цялото време. На щил кастрачка също много хубави, например, обаче те нямат толкова лека и също е мощна кастрачка. Те имат едни по-големи кастрачки, около 3 кг, които са около 2 конски сили, които са страхотни. 2 конски сили за кастрачка е повече от добре, но са 3 кг. Когато им сложите, поради тази причина, че са по-мощни, когато им сложите по-голяма шина, когато им сложите верига с повече звена, тогава изведнъж отивате към 4 кг. Защото тя събира на щила, нали, кастрачката повече бензин, повече масло, тъка и изведнъж тя вече е неудобна за ръка, за работа с една ръка. Докато тази машинка, ето вижте, въртя се както искам. Напълно оборудвана е около 3 кг, така че първият плюс теглото. Няма аналог на пазара. Хора, които са ползвали щил, минават на Еко и повече не се връщат. Просто това е японска машина, направена в Япония, с японски части, японци са сглобяли. Даже тук някъде, ако търсите, може да намерите името на човек, който е сглобял. Така, сервизирането на тази машина е изключително лесно. Ако искате да смените, нали, шината, веригата и така нататък, или да почистите, има само един болт, т.е. една гайка, която е захваната за корпуса на капачето. Така че тя от тези гайки, които не се губят, има си, нали, спирачка. Ето я. Пуска се, като се натиска нагоре бутона и се дърпа, нали, старта едното въже. Надолу се спира. Ето тук ви е смукача. Друго какво мога да ви кажа? Има тук клипс за колан, който ето така се отваря. И тук си го закача на колана и така виси. И повярвайте ми, пробвал съм да правя всякакви движения и това не пада. Въздушният филтър, как се отваря? Ето тук има пак една така захватка. Просто натискате надолу, просто нямам ногти. Ще си счупа ногтите. Трябва да открия нещо. Но, момент само да открия нещо. A few moments later. Да, намерихме една пиличка. Ето така. Просто пъхате тук пиличката и штракате. Трябва да е остра. Да. Штракате го и капачето пада като на GoPro-то, ако имате GoPro. Дигате нагоре и тук има една като пантичка. То направо се излиза. Както виждате, сравнително чисто е. И филтъра вижте в какво състояние. Изключително мръсен, но въздух, който влиза в машината, е изключително чист. Този филтър е много хубав и е много лесен за сервизиране. Само го хващате и има една клипса. Тя трябва да штракне наобратно и отвивате. Штрак и се маха филтър. Ето. И този филтър е от този тип, който може да се разглобява. Демек ето тук тия двете пъпчици, като ги хванете и натиснете, пак трябва да имате ногти с вашата вярна пиличка. Штрак, отваряте го. Ето. Отваряте го, чистите го, издухвате го, после го щаквате обратно и е готов. Изключително лесно, изключително иновативно. И не само иновативно, ами интуитивно. Тук го щаквате пак обратно. Штрак. Тук си хващате капачето, затваряте, долната клипса штрака, горната клипса штрака и сте с почистен въздушен филтър. Лесно, бързо, японска работа. Горивото и маслото.
Работил съм цял ден с тази машина с два резервуара. Цял ден тя изхъби два резервуара. Вярно, кастря, после оправяме клоните. Кастря, оправяме клоните. Но изключително икономична. Самия резервуар побира много малко гориво, така че цял ден може да работи с тази машина с около 1 кг, 1 литър бензин с дотактово масло. Така че няма какво да коментирам за екологичност и за икономичност. Ето тук виждате, пише Japan Technology, така че знаете, че сте купили нещо качествено. Има подвижен гумен предпазител, ако се скъса веригата случайно. Ако сте го дали на някой работник, знаеш, че става дума за тебе, нали, като гледаш това клипче. Ако се скъса, да не ти се закача тук по корпуса и да ти направи бели, ами ето това ще пострада. Това е сменяема част, консуматив, и ето това по принцип спасява цялата работа в този случай на скъсване на веригата. Но както виждате, тя е като нова тая тук, това барабанче, така че не сме имали до сега скъсана верига с тази машина. Има, нали, стандартната антивибрационна система. Ето виждате как се клати. Друго какво да ви кажа. Има, ако не се лъжа, два варианта на работа, зимен и летен, но трябва да проверя дали беше така. Друго какво да ви кажа. Изключително безпроблемен двигател. Случва ми се да сипвам масло в резервуара на горивото и машината да не може да запали. И аз съм на обект и викаме, баси, какво стана? Чисто нова машина. И започвам да помпам с помпичката, нали, подкачащата помпа, и тя става като камък твърда. И викам, бе, какво стана на тази машина? Аз съм сипал масло и съм задръстил целия карбуратор с масло. Аз съм сипал, където е маслото, съм сипал бензина, защото примерно не съм се наспал, както винаги. И не мисля. Източвам маслото от резервуара. Така, както активно казвам, сипвам в резервуара за горивото, след като съм източил гориво, и машинката пали. Просто качество от дрънка. И това е общо взето. Цената на тази машинка е около 800 лева. Но вие преспокойно може да се възползвате от кода, който ще сложа малко по-долу в коментарите, и ще я вземете с 10% намаление. Като това е реално намаление, а не като тия намаления, които са черен петък, дето дигат цените и още са намалени. Това си истинско намаление 10%. Демек, ако тази машина е 800 лева, вие ще я вземете за 720, примерно. Като сами разбирате, че цената говори за качество. Нали, в този порядък са и кастрачките на Stihl, Husqvarna и така нататък. Така че вземете ли тази кастрачка, ще сте изключително доволни. Аз отивам да й се донарадвам. Пожелавам ви да си направите вие един хубав подарък за Коледа на мъжа ви. Значи това е подарък за мъже. Достатъчно лека и жена да може да работи, но това е подарък за мъже. Така че направете на мъжа си един хубав подарък. Той ще ви се отблагодари с някоя чанта на някоя хубава марка. Отивам да й се нарадвам тази машинка, а на вас ви пожелавам хубав ден и по-малко хеликоптери да прилетят над вас. Сега, дами и господа, махам кобура, за да видите какъв звяр се крие отдолу. Това са 24 см тазманийски дявол ярост. И както виждате, днес ще режем дървета, които са почти толкова дебели. И какво ще покаже това? Това ще покаже колко професионална и качествена е тази резачка. Защото какво значи една машина да е професионална? Това ще рече, когато я изпитвате в условия, които не са присъщи за нея, тя да се справи отлично. Да кажем кастрачка, която е направена за кастрене на клони, както е тази, да реже дебели разклонения. Така че останете с нас и ще видите колко е добра и колко ще се случва да си я купите. Започваме с едно от най-дебелите.
Както виждате, минава през тях като масло. А самата дебелина на дървото не е толкова малка. Ето сега ще ви покажа. Вижте колко е дебел дървото. Вижте самата машина колко е шината. Надявам се вижда. Но това не е машина, която е направена за дебели кони и също време ги мачка като животно. Сега ще последва един таймлапс и ще видите там колко лесно ще се справи с всичко.